Здравейте, приятели, и добре дошли в видеото, в което ще направим нашето пролетно разчистване и почистване. И така, приятели, буквално сме се заринали. Не просто сме се затрупали, ами сме се заринали. Последните принцип аз се старая, доколкото е възможно с две деца, винаги да бъде поне чисто, дори да е разхвърляно. Но се старая да е подреден доколкото, пак казвам, е възможно. Но последните 2 седмици тотално изпуснахме юздите. Не само последните 2 седмици, понеже сме с 2 деца, имаме много играчки. На тейчето има много неща, които и са нужни и се трупат, взимаме други, трупат се, трупаме само неща, всичко се трупа, всеки знае, че само трупаме с вещи, а ние така с Диди, където и да сме живели до сега, винаги си имаме така пролетно и есенно почистване, да. Махаме си сега зимните якита, зимните дрехи, някакви неща, които сме натрупали по шкафове, неща, които не сме ползвали от доста време, така че тази седмица ще е яко разчистване на къщата, разчистване на двора, ще го косим, ще го поддържаме, вече са пооформя самото дворче, надявам се в това видео също да видите двора вече укосен, завършен така както на нас не се иска. И така, моята страна на нещата е всъщност, че за първи път в живота си ще пръскаме и градината, и в къщата, което, нали, знаете, е малко така ситуация, с която трябва да се внимава, но колкото и да съм против генерално всяки такива химии, по-съм против някоя скрипя, сколопендра да ме охапе докато спи или децата. Аз айде майната му обаче сме... Мерзливките. Мрезливките са най-малкият проблем. Имаме дори скорпиони в Божичен и не веднъж сме намирали скорпиони, даже веднъж бяхме намерили такъв голям скорпион и Калан го даде на един наш приятел да го наречем бижутер, който да го позлати. Така че наистина вече с двете деца абсолютно не искам никакви такива животни, предпочитам да е напръскано, отколкото да се стигне до нещо по-лошо. Та ще пръскаме, ще чистим основно и ще подреждаме, хвърляме, косим всичко изобщо, което се сетите, само че по принцип, когато живяхме в апартамент, долу-горе, за 1-2 дни успявахме да се справим. Сега сме се отделили цяла седмица, защото става въпрос за вътре, за вън. Много така компонентни неща. Например, тук навеса, освен че трябва да го изчистим и да го приготвим за пролета, цяла зима е валяло, духало. Искам всяко едно нещо да ми мине през ръцете. Емили има тук сумати играчки, искам всяко едно нещо да го измия, да го избърша, да го подредя. И така, общо взето, понеже стана много дълго това нещо, да започваме и... Вие ще видите това видео, може би в рамките на 20 на минути, за наша бъде цяла седмица, но да започваме. Сега ще ви вкарам вътре в хола, за да видите за какво става въпрос. Днес е понеделник, Емили тръгна на градина, да се надяваме, че ще се задържи цяла седмица и ние ще можем да действаме, защото миналите 2 седмици бяхме и болни и всичко взе тотален връх. То може би трябва да ударим, нали какво каза вчера, да ударим дъното, за да почнем да се изкачваме. И така, започваме! Така, пролетното почистване се оказа, че ще бъде доста по-дълго, отколкото си мислехме, защото постоянно изкачат някакви неща. И сега до тук съм почти готова с хола и сега започвам с кухненската част, като много държа да ви покажа, как ви показах хола какво беше, сега държа да ви покажа какво е в кухнята. Добрата част е, че коридора го поразчистихме, все още не сме изчистили, но тук са останали разни букуци, които сега ще хвърляме. Коридорчето се освободи, тук беше буквално заринато, нямаше къде да стъпим. И ето,
как се поподреди хола, като тук има прахосмукачката и разни още турби, които са захвърляни. Най-после се реших и в тази турба тук е прахосмукачката робот. И така продължавам към кухнята, като моля, забележете какво става тук. Ами, да се залавяме за работа. 2 часа е. След 2 часа отиваме да взимаме Емили. Не остана време за втория етаж. Калян, докато приспива тея в количката, няма да се види. Поподреждаше някои неща, но става много бавно и ще отнеме повече време. Мислехме да пръскаме утре, във вторник, но няма да стане, защото вторник ще оправяме втория етаж. И така целта е, докато Емили се върне от градина, да успеем да смогнем с първия. Ние като едни истински отговорни родители след погачата на тейчето забравихме да дадем питката на птичките на 40-я ден след погачата и да си оберем стотинките, за да й купим нещо с тях. И минаха почти 3 месеца закъснение, а пък от погачата, тя беше декември, почти 4 месеца. И просто не е истина, вижте как изглежда парчето от питката. Камък. Не камък, няма никакъв мухъл. Все едно е, ако го погледнеш, чисто много парче питка. Това е просто, не знам, уникално. Мамо, това беше твоята парче. Не става за ядене. Колко стотинки са? Малко, към 20 лева. С тях трябва да я купим нещо. И така, взимаме стотинките, покажи ги. Да, дай да преброя. И така, понеже работим доста разпокъсано покрай други ангажименти и децата, успяхме да поприведем във вид малко хола и кухнята. Дарито ни е на гости. Тя, не знам дали знаете, си беше нашето кученце, обаче по едно време явно ни даде много стреса при нас. Остана за малко при баща ми и после изобщо не искаше да се връща. И решихме, че няма смисъл да я мъчим, щом там се чувства по-добре. И така и даже в момента дори е в, как да кажа, в депресия, защото баща ми е извън града и тя постоянно се притеснява и явно той липсва. Но правим всичко възможно да се чувства добре. И понеже бях забравила, че ще идва, не можахме да напръскаме. Но ще напръскаме може би утре или другата седмица, защото не трябва да има животинки. И така, поприведохме леко библиотеката, холната секция, почистихме. Сега има някои неща, които постоянно не трябват, както закачалката е винаги натрупана, стола, на който се простират кърпите на тея, защото все още няма къпим в банята. Ми постиламе тук едни кърпи, къпяме, тя рита бясно и мокри всичко. И така, поприбрахме пота, тук тази холно шкафче и тук, което всичко беше затрупано. Не, че сега не е затрупано, но една идея по-малко. И така. За сега добре. Приема се. Има естествено още някакви натури, но няма как, те са ни необходимост за живот. Важното е да е чисто и да не е чак такъв пълен хаос. И сега се пренасям към втория етаж, където принесох голяма част от хаоса. Тези неща ме чакат нагоре да ги кача. И така, първото, което трябва да направя е отново тук да поразчистя, защото мине се не мине време, постоянно се затрупват разни неща. Ще сменя на Емили гардеробчето, ще почистим старателно навсякъде и ще сменя летните дрехи, т.е. ще махна зимните и ще сложа летни дрежки. Тук също може би трябва да я поприбера малко, да поподредя играчките и библиотеката й. И сега ще ви покажа
какво се случва в нашата стая. И това са 100 натрупници. Тук съм носила отдолу неща, които са загоре. Отново кашони с дрехи, торби с дрехи и доста неща, които трябва да бъдат прибрани. И така, да започваме. Започвам с стаята на Емили и нейните дрехи, тези, които са малки, ги прибирам за тея и за Емили вадя от тук един кашон, който съм си отделила с по-големи дрехи и започвам. Ще оставя по-тънките клинчета и ще прибера по-дебелите. Уж дойдох да подреждам, а то по-разхвърлено и по-разхвърлено става. Това са около 50 якета. Почти всички ги е купувала бабата на Емили, майката на Калян. Тук съм ми прибрала наемката дрехи за зимата, които ще стават за до година. Т.е. за тази година на зимата. И това там са дрехи за тейчето, това са дрехи за тейчето. И общо взето успях да я подредя чекмеджетата, като ще има и една пералня, която да пусна. И общо взето оправям тази бъркотия тук и ще трябва да се пренасям нататък. Аз сега няма да се съсредоточавам толкова в чистенето, колкото в подреждането, защото идеята ми е всичко да е подредено, да е прибрано и когато напръскаме да почистя по-старателно след пръскането и след отровата. Реално и сега целта на занятието е не, че няма да почистя, ще почистя, но истинското старателно чистене, маниаческото ще бъде след пръскането. И вече съм супер изморена, но трябва да продължа. Така че, айде! И така, приятели, днес моя верен помощник Диди ще съберем тези купчинки трева, изгнила пръс, изгнили листа. Искахме да си направим компост, но няма къде просто. Компостер. Но няма просто къде. Бъчва. Донеси бъчвата. Айде. Да си купим просто една. Ами чуй, айде. Защото сега не купим и само говориш. Аз вчера ти го говоря. Това не купим вчера. И сега да купя. Кой ще купи? Ти, разбира се. Защото ако съм майска, не казваш. Ти голяма чистица стана. И така, приятели, сега ще ви разведа малко из двора и ще ви покажа какво успяхме да свършим. Има довършителни дейности, включително и все още не сме напръскали. Ще пръскаме срещу кърлежи, комари, всякакви такива насекоми. Един път ще напръскаме къщата на пролет, след това на есен пак ще напръскаме, а двора ще си го пръскаме периодично, защото Калян вече имаше 2 кърлежа, Емили имаше 1 кърлеж и предпочитам да напръскам, отколкото да се борим с всякакви такива гадове. И така, тревата е окосена, като за нас си направихме равносметката, че ще използваме косачка тример, а не такава, която се бута. И сега започваме, т.е. ние вече поприбрахме тревата. Сега се чуем къде да хвърляме чувалите.
И общо взето двора повече заприлича на нещо. Калян там има някакви планове и общо взето тази част винаги е... Не знам как да я определя. Хаоса тук е. Хаоса, да. Хаоса не може да бъде нареден, понеже няма място. Хаоса не може да бъде нареден, понеже няма място, той затова там си планира да си направим още една постройка огледална на тази. И постегнахме си навещето. Което също ни беше болна тема. Зимата как се беше затрупало. Мулчирахме си насятия лук и чесън. Ето тревата навсякъде е свалена, тревата е събрана. Имаме още малко довършителни дейности покрай батута, като сме си казали, че ще си мулчираме и всички растения, други, които сме си насяли. Тейчето спи в количката, а това, което се чува е белия шум. И така, имаме още малко довършителни дейности покрай батута, където все още не сме оскубали хубаво тревата, тази част, която е най-долу под батута и не сме я събрали, но и това предстои да стане. Ще съберем чувалите тук пред вратата и ще ги хвърлим, тъй като колата ни, банчарката е на тежък ремонт. В момента сме без нея и се чудим как да изхвърляме чувалите. Това е миньончето, което вече е с косичка. И погледнете как цъфти. За съжаление не мога да ви кажа как се казва растението, понеже не ми е познато. Аз забравих как каза, че се казва жената, която ми го продаде. Но е многогодишно и стейле. Не расте нагоре, а така настрани. И така, това е от нас. Скоро ще се оправим и тераската там горе, която всъщност не знам дали сте виждали. Нека да ви я покажа. Това тук е единия ни вход към къщата. И ето я терасата, като тя е затрупана с кашони, други работи. Тя е супер готина и е с много хубава гледка. И преди да живея тук, това ми беше любимото място, а пък сега изобщо не го използваме, но смятаме сега на пролет да променим това. Тук обаче Леотон е зимовол и възглавимчиките са страшно изцапани, включително лапичките му се личат и по масата, която е с стъкло. И така, ето го двора, навещето се вижда, лехичките и скоро предстои да завършим всичко. Добро утро, приятели! Днес е последния ден, в който правим и завършваме нашето пролетно почистване, като завършваме с пръскането на къщата и на двора. И сега Емили е на градина, ние покриваме последните неща. Голяма част от нещата искаме да ги покрием, за да има после по-малко зачистене, защото все пак две малки деца и такъв силен препарат не е много окей, но пък за пореден път казвам, че го предпочитам вместо скорпиони в къщата. И сега сме почти готови, правим последни штрихи, прибрали сме всичко, което можем да приберем, другото го покриваме и продължаваме. И така, ето как покрихме всичко. Бебето само още не е покрито. Тук сме прибрали доста неща, тези, които не се лапат. Между другото остана да покрием само тези чаши. И тук стерилизатора на бебето, сушилника с още някои неща, подправките ми. Малко е 5 за 4, ама колкото толкова, тъй че ни вече почва да се газира. И сега ще ви покажа втория етаж. От спалните съм прибрала всичко, след това ще перем чаршафите. Тук леглото на тея го използвах за доста неща да прибера и да закрия. После ще има доста за пране и за бързане, естествено.
И ето стаята на Емили и нейния кът с играчки. Така, това е един много изморителен ден. Калян успя да напръска, но не успял да снима и нормално все пак пръска с отрова. И сега съм готова с втория етаж, успях да махна всички покривала, да избърша всички повърхности, да мина с прахосмокачка, парочистачка, сменя чаршафи, оправя всичко, което бях прибрала, извадих го отново и сега съм на втория етаж, на първия, където успях да избърша всичко и сега остана прахосмокачка и парочистачка. И започвам и тук, по-точно не започвам, ами довършвам, защото е 5 без 20 и трябва да взимаме детенце от градина, защото тея стои като прокудена навън и на подземния етаж, защото още не искам да влиза тук, преди да е минато както трябва и почистено. И продължаваме. Диван и килим. Непочиствани от седмица. Представете ли си, хора? Седмица. Даже няма и толкова. Миналия петък, днес е сряда. Сега слагам тая приставка, с която да мина в фугите, понеже мъжа ми е поръчал да изчистим обстойно и действам. Приятели, с пот на челото, това беше за днес, стана 5:10 и е време да взема Емили от градина и смятам най-последния ден от пролетното почистване да бъде утре, когато искам да почистя навеса и терасата. И това означава, тъй като те вече са доста подредени и разчистени, по-скоро това означава да ги мина старателно с вода, с маркуча, където се налага препарати и да ги подготвя за едни прекрасни пролетни и летни моменти там. И нямам търпение. Кухнята на Емили стояла цяла зима навън, цяла есен, цяла пролет до тук и е доста прашасала, всичко е мръсно, не я притеснява, но мен ме притеснява. И така да измием столчета, пейки и такива работи, така че утре продължавам и се надявам вече наистина утре да завършим пролетното почистване. Истината е, че то се проточва вече 8-ми ден, защото имаме и други задачки. Но да, 8-ми ден от пролетното почистване, да видим 9-я и дали ще има 10-ти или ще успеем за 9 дни. И така, до нови срещи и до утре. 9-ти ден на пролетното почистване. Той ще продължи обаче не с почистване, ами с пикиране на домашното. Защото всъщност това, като си премеря задачите, това е нещо, което трябва да свърша бързо. Калян, за съжаление, не може тези дни да отделя толкова много време, тъй като има много други задачи. И аз го разбирам и гледам да не правя проблем от това, затова всички други неща остават да тежат на моите плещи. И сега ще гледам да пикирам доматито и ще видя за какво друго ще ми стане време. Имам да мия шишета от инвентиран сироп за пчелите. Имам да мия тераси, навес. Всъщност не знам докъде ще успея да го докарам, просто защото течони е цял ден с мен. Но ще гледам така на всяка нейна дрямка да свършвам по нещо.
Та така, започваме с пикирането на доматите. Първо обаче започваме с приспиването на бебето. И когато бебето заспи, започвам. Кажи бе, Смешко, на теб ти е смешно ли? А кой ще е спинка? И така продължаваме с пролетното разчистване на нашия двор, на нашата къща, докато Диди е вътре в къщата и чисти, и подрежда и нарежда някакви неща. Аз продължавам с двора да го кося, да го поразчистя, да изхвърля някакви боклуци. Вчера имаше голям вятър и всичко е пак така обърнато. Не знам, в този край на България доста силен вятър има или понеже живея в къща и всичкото става мармалад, както се казва. И затова си мисля, че вятърът е силен. И така продължаваме с подредбата и наредбата на нашата къща, двор. И така да си го направим основно пролетно почистване. И видеото за пролетното почистване приключва. Дали пролетното почистване приключи? Не. Това се оказа изключително трудна задача, защото не е съсредоточено пролетно почистване наведнъж, ами се прави в свободните минути, всяка една свободна минута. Възползвам се от всеки един момент, в който те я спи, Калан се възползва от всеки един момент, в който няма други ангажименти. И всъщност ми остана навеса, защото навеса е нашето така убежище през лятото, тъй като му постиламе килимче, става готино, ще сгубим на Емили магазина, но сега се оказа, че тъкмо когато ми остана време да стигна до него, се оказа, че ще има около 10 дни дъждове и просто няма смисъл да си го причинявам да правя двойна работа, затова сега ще изчакам тези дни да минат, дъждовете да си тръгнат и да стегнат така както искам навеса и отново да стане нашето място за закуска, обяд, вечеря, прекарване по цял ден навън, игри и общо взето това остана. Може би ще се получи едно цяло видео, защото колкото и да ми изглежда работата малко, всъщност никак не е, но ще видите в някои от следващите видеа какво точно ще направя, за да си го приведем в вид и да стане нашето си място отново за прекарване на по-голямата част от времето. И така, благодаря, че гледахте и до нови срещи!